Бонсай. Когато чуем тази дума, в съзнанието ни веднага изниква една картина, нали? Малко, перфектно оформено дръвче в саксия. И да, това е вярно, но е само повърхността. Защото днес ще надникнем отвъд това и ще видим, че това древно изкуство е всъщност един невероятно дълбок, жив диалог. Диалог между човека и самата природа. Само вижте това. Просто спрете за миг и го погледнете. Това, което е пред нас, не е просто растение. Не. Това е жива скулптура, вековна хвойна. Стволът ти, той е оформян толкова бавно, с години, от капризите на времето, но и от грижовната ръка на своя пазител. Всяка една извивка, всяко парченце мъртва дървесина, всичко това разказва история. Ето това, точно това е същността на бонсай. И съвсем естествено възниква въпросът: добре де, какво точно е това? Някакво супер напреднало градинарско умение или е произведение на изкуството? А може би и двете? За да си отговорим, мисля, че трябва да се върнем в самото начало, към значението на самата думичка. Отговорът, поне в началото, се крие в самата дума. На японски бонсай се състои от два иероглифа. Бон означава плитък съд, нещо като поднос, а сай означава засаждане. Така че съвсем буквално бонсай е засадено в поднос. Просто, нали? Да, ама... Разбира се, това е само буквалния превод. Ако спрем до тук, все едно не сме казали нищо. Все едно да кажеш, че Мона Лиза е просто боя върху платно. Истинската магия, душата на бонсай се крие много, много по-дълбоко. В неговата история и, разбира се, в философията му. Добре, нека тогава да проследим пътя на това изкуство. И тук има една малка изненада. Този път не започва в Япония, както повечето хора си мислят. Не, той започва в древен Китай. И това пътешествие е наистина дълго. Представете си Китай по време на династия Сун. Там практиката, наречена пенцай, е била хоби за богатите, за елита. После, някъде около 6 век, заедно с дзен-будизма, тази идея пристига в Япония. И ето тук се случва истинската магия – трансформацията. Японските майстори я взимат и я превръщат в невероятно изтънчено изкуство. Скачаме напред към периода Едо. Тогава бонсай вече не е само за аристокрацията, а се разпространява сред обикновените хора. А на Запад? На Запад идва доста по-късно, чак на големите изложения в края на 19 век в Париж и Лондон. И не говорим само на теория. Имаме и визуални доказателства. Погледнете този японски свитък. Той е от 1309 година. И какво виждаме на него? Ясно се виждат оформени дървета в саксии. Това е абсолютно сигурен знак, че по това време бонсай вече не е някакъв внос, а е дълбоко, ама наистина дълбоко вкоренен в японската култура и естетика. И след като минахме през историята, е време да се гмурнем в сърцевината, в душата на бонсай, а това е неговата философия. Защото, нека бъдем честни, бонсай е много, ама много повече от техника. Той е деликатен танц, един тих, но постоянен диалог между твореца и природата. Искам да чуете нещо. Това е цитат от текст, написан преди повече от 1000 години. Дърво, оставено да расте в естественото си състояние, е грубо нещо. Едва когато се отглежда от хора, които го оформят с любяща грижа, неговата форма и стил придобиват способността да вълнуват. Уау! Това улавя същината на една толкова важна идея в японската естетика. Идеята, че човешката намеса не е насилие над природата. Точно обратното. Любящата грижа, вниманието към формата, те разкриват скритата красота и я превръщат в нещо, което може истински да те докосне. И ето тук стигаме до ключовата дума – баланс. Всичко е в баланса. Помислете си, от едната страна имаме дивата, необуздана същност на дървото, неговата енергия, а от другата – визията и търпеливата любеща ръка на Твореца. Целта никога, ама никога не е доминация, не е аз ще те направя така както искам. Целта е партньорство, да се намери онзи перфектен баланс, в който човешката намеса просто помага на дървото да разкрие най-добрата, най-красивата версия на самото себе си. Точно така. Това е най-важното. Целта не е да контролираш природата, целта е да разкриеш нейната същност. И тук, разбира се, виждаме огромното влияние на дзен-будизма. Онзи знаменит принцип «по-малкото е повече».
Знаете ли, в бонсай празното пространство, това, което наричаме негативно пространство между клоните, то е също толкова важно, колкото самите клони. Защото то позволява на композицията да диша. То създава хармония. Добре, стига толкова философия за момента. Хайде да видим как този диалог изглежда в реалния свят, на практика. Всичко започва от нещо такова. Ето го суровия материал. Младо дръвче, хвойна в случая, която просто е пълна с потенциал. Но все още няма ясна форма, няма история за разказване. И тук влизат в употреба инструментите на този диалог. Една от най-важните техники е окабеляването. Изглежда малко сложно, но идеята е проста. Майсторът внимателно увива клоните със специална тел. И тук е важно да се отбележи. Целта не е да ги нарани, а нежно да ги насочи да растат в определена посока. Сякаш им прошепва. Може би опита и насам. И така се създава тази прекрасна илюзия за възраст, за борба с вятъра, за движение, за живот. И ето я, трансформацията. Резултатът е просто поразителен. Това е същото дърво, което видяхме преди малко, но вече не е просто растение. Сега той има характер, формата му разказва история. Сякаш десетилетия на вятър и сняг са го изваялили в тази форма. Техниката просто е дала живот на артистичната визия. Знам. Всичко това може да изглежда малко плашещо, сложно за майстори. Но едно от най-големите красоти на бонсай е, че всъщност е достъпно изкуство. Това пътешествие може да бъде започнато от всеки. И сега ще видим как точно. Има няколко, да ги наречем, златни правила за начало. Първо, изборът на дърво. Супер важно е. Започнете с нещо по-лесно, по-прощаващо, като хвойна или клен. Второ, светлината. Запомнете, повечето бонсай са външни растения. Те се нуждаят от истинско слънце и въздух. Трето, и това е може би най-критичното – поливането. Дръвчето е в мъничка саксия. То не може да си търси вода. Зависи изцяло от редовните грижи. И един интересен малък детайл. Всеки бонсай има свое лице, своя най-добър ъгъл, от който да му се любуваме. Ето, погледнете. Един такъв прост, елегантен бряст. Не изглежда чак толкова сложно, нали? И това е доказателството, че не е нужно да се започва с някакво 200-годишно дърво от японски манастир. Не. Началото на това невероятно пътешествие може да бъде съвсем скромно. И така стигаме до една от най-дълбоките и красиви идеи в цялото изкуство на бонсай. Защото, за разлика от една картина или скулптура, едно бонсай дръвче никога не е завършено. То не е някакъв статичен обект. Помислете само за това за секунда. Бонсай е живо произведение на изкуството, което може и често го прави да надживее своя създател. Той се предава от учител на ученик, от родител на дете, през поколенията. И всяко следващо поколение продължава този диалог, добавя своя щрих, своята грижа. Това е живо наследство. Истински мост между миналото, настоящето и бъдещето. И така, в нашият забързан свят, който постоянно се опитва да контролира и подчини природата, бонсай ни предлага един съвсем друг път. Път на търпение, на уважение, на сътрудничество. И това ни оставя с един финален въпрос за размисъл. Какво ли би се случило, ако спрем да се опитваме да надделеем над природата и вместо това просто се вслушаме в нея?